Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper, където ще се върнем и ще продължим с ремонта на нашата модерна къща. Преди това да се случи обаче, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Предполагам, не сте забравили, но все пак да ви напомня, че днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. И тъй като не съм идвал тук от наистина дълго време, може би вече 2 седмици, малко съм позабравил какво съм правил по къщата, така че нека набързо си припомням. Добре, основната стая е направена, гейминг стаята, доколкото помня, плюс банята и офисът. Да, точно така. А това, с което ще се заема днес, е трапезарията, кухнята и ето тази тук туалетна, която ще бъде модерна, така както е и ето тази тук част от къщата. Добре, първо обаче нека се заема с трапезарията. Тук според мен този гардероб е напълно излишен. На първо виждане стаята се нуждае от почистване, както и прозорците. Второто нещо, което трябва да определим, е в какъв цвят ще бъде трапезарията. Няма ли скоро да позволят ние сами да си правим цветовете на боите или по-скоро ето такива тапети? Че в момента има много яка идея за кухнята. Но за цвят тук си мислех нещо от сорта на сиво. Я да видим колко тъмно ще бъде. Не е тъмно, добре, супер, идеално. Даже пода си пасва изключително добре заедно с стената, според мен. Така че направо го оставям така. След което да изберем масата, тъй като по нея ще определим и какви столове ще сложим. Трябва да бъде голяма трапезна маса. Опа, като за модерна къща, мисля, че тази тук ще бъде страхотен избор. Тези тук столчета колко ли ще бъдат високи? О, не, твърде високи са. Тези са идеални. Така, да ги подредим. Опа, имаме идеално пространство, така че... Опа, ето така. Като разбира се, можем да сложим един стенен телевизор отзад. Опа, ето тук. Тъй като вратата е до стената, поради тази причина няма да слагам каквото и да било тук като шкафове. Защото ако някой мине от тук, случайно може да забърше всичко и ще стане грозно. Единственото най-вероятно, което бих сложил тук, е една картина, която обаче бъде малко по-малка, че това е огромно. Да, това тук. Даже на нивото на телевизора ще бъде още по-добре. Ето така. И разбира се, сега доколкото е възможно, някакви детайли да добавим по масата, нещо до прозорците или не знам, сега ще измисля. Ами единственото, което реших да направя и не съм правил до сега, е да подредя приборите на масата. Така че тя да бъде готова за сервиране на яденето. И разбира се, ще трябва да сложим осветление. Като си мисля, че ето този полилей ще бъде страхотен. Ето така, да. Идеално е. А сега е време да влезем в кухнята и олеле майко. Тук има наистина адски много за оправяне. Като смятам обаче да запазя подредбата. Тъй като ми харесва разпределението. От тук само шкафове. От тук мивка с печка и котлон. И хладилникът тук. Така че да махаме всичко и да го почваме наново. Тези тук, ако не се лъжа, са запазени, така че няма да ги продавам тях. Това май няма да може да се почисти. Да, това е прецакано, така че продаваме. И всичко нагоре. I don't wanna say anything, cause if I do, I might say the wrong words. Oh no. So I'll keep my mouth shut and not listen. Afraid I'd lose you if I didn't. Till we find what we're missing and compromise. So I'll keep my shoes on and not leave it. We're on thin ice, winter season. Can't wait for a single reason not to say goodbye. If I said what's on my mind, would you stay?
Добре, готов съм с избора на стените и слагането на първият хладилник, който е бяло с черно, тъй като основно предметите ще бъдат тук бяло с черно, тъй като искам да го направя модерно. Подът съм го избрал този, защото много ми прилича на врачански камък. Наложи се да правя двоен ремонт, тъй като тези тук изкуствени тухли ги бях наредил от тези двете страни, пък то трябваше да са от тези и само си създадох работа, но сега вече мога да започна на спокойствие абсолютно всичко. Като второто нещо, което ще избера, е печката. Мога да я взема такава, която е направо с котлон. Видим дали ще харесам някоя друга, освен първата. Тази тук обаче е цялото с метално. Въпреки, че тези първите две ми харесват най-много, трябва да избера някоя от долните, тъй като те са електрически. А пък това е по-модерно. Така че, я да видим така. По-скоро, ако и това другото е в черно, ще бъде по-добре. Ето така. Даже защо да ня взема цялата в черно. Така, ако я взема, ще седи черно на бяло. Аз така обаче го казах, че ще го правя, тъй че... Добре, да я вземем, пък... Може после да я сменим. Чето няма такава, която отпред да бъде изцяло бяла. База черна. Всичко останало в бяло или пък... Не, мех. И отгоре пак с такова. Някакъв камък. Да, добре изглежда. Само трябва да го прилепа една идея малко по-вляво. Да сложим абсорбатор отгоре. Да речем ето този. Супер. Ще наредя шкафове, така че да вкараме ето тази част в шкаф. Така, взимам още един такъв шкаф. Ето така. И сега ми трябва мивка. Дали ще има такава мивка, обаче ми е чудно. Я да видим. Ето тази. Добре, отдъхнах си. Само, че това е дървено. На нас ни трябва същото, но не е дървено. Така. Опаля. Добре. Супер. Само си мисля тези два шкафа да не бъдат за тук. А тук да сложа по-тънки. Да речем два ето такива. Сега ще видим как ще стане. Така, два ето такива. Които са за сушене. Опаля. И един дебел. Има малко разнообразие все пак. Добре, като това ще трябва да го преместя и него. Аз за отгоре, както ви казах. Два ето такива шкафа. Като се чудя дали да бъдат прилепени или не. Ще ги прилепя. Така. За да може тук да бъде скрито това от абсорбатора. Тук заминава едното дебело. Плюс два такива шкафа. Един с врата наляво и един надясно ми трябва. Опаля, ето така. Чудно. Като обаче ще ги прилепим за тази стена. Ето така. Отгоре да речем... Два шкафа. Като така. Като да бъдат централно, ако може. Я да видим. Една идея вляво. Още една идея вляво. Така е красота. И тук ни чака най-дългото редене. Това директно мога да го сложа върху котлона. А, не, бъгнато е, не ми дава. Окей. Нощчетата също да ги сложим ето така. И това е за продажба. Един такъв ще ми трябва. Повече такива. Въпреки, че са за сушене, просто да изглежда разнообразно отвън. И да речем още два ето такива. Опаля, да видим сега какво ще скълъпим. Наредим две малки. След което едно такова. След това идва туи. Отново ще стане симетрично. Опаля, ето така. И тук до края мога да наредя такива мънички, ако не се лъжа.
Дали ще се събере още едно? Не, няма да се събере. Ми трябва да измисля нещо по-голямо тогава. Или по-скоро средно голямо. Това обаче се отваря надясно. А не, това е наляво. И едно такова, но надясно. Къде беше това? Ще не го намирам това, което се отваряше на другата страна. Ами защото няма. Еми, живи и здрави, ще взема две такива за наляво. Ето така. Супер, събраха се идеално. Сега за отгоре смятам да взема малко по-големи. Както ви казах, да ги направя както преди бяха. Всъщност даже няма да са както преди. Така някакво. Няма да видим, би трябвало да се събере. Да сложа от онези. Няма да видим как ще станат нещата сега. Опала. Само че като че ли от тази тук страна има малко повече. Да, една идея малко повече има. Не стана точно както преди, но аз исках просто да запазя горе-долу дизайна, а сега е време да добавим и малко детайли. И ето така изглежда завършена нашата кухня. Мисля, че стана изключително добре. Тук имаме прибори, с които да готвим. Това тук още преди го оставих. Добавих сапонерка, място за слагане на чиниите след като бъдат измити, кърпа, тук буркани с кисели краставички, подправки и какво ли не, кутия за хляб, кошче, отново някакви неща, ориз, алкохол, тези от преди, стъчено масло, чиния с бисквитки, дъска с зеленчуци на нея и още нещичко тук. И това са... И аз не знам как точно се наричат, но вземаш едно такова, поставяш го там, където искаш да ядеш, като поставка, нещо такова. Кърпичка просто. Са, защо не ми дава да го върна обратно обаче, нямам никаква идея. Даде ми да наслагам няколко една върху друга, но сега не мога да я върна, нямам идея защо. Така че я продавам. Да, ето така ще изглежда нашата кухня. Като за осветление смятам да добавя това, тъй като ми харесва достатъчно. Доста добра работа свършихме днес. А сега ни остава да довършим и банята. И за следващият, най-вероятно, финален епизод за тази къща ще имаме да оправим баня. Една стая, друга стая, може и да не е следващия финален. Не знам, много стаи имаме. Бяхме на 3 часа като започнах с този клип, в момента сме на 4 часа и 46 минути и най-вероятно, докато довърша банята, ще отида на 5 часа. Така че това е една от най-големите къщи, които съм правил до сега. Даже може би е по-голяма и от моята тази, не знам. Тук какво имаме да оправим? Тук ще сме доста бързи. Трябва да продам това. Туалетната си е топ. Това тук ми харесва. И доста бърз ще бъда. Знаете ли какво си мисля? Това червено ми харесва. Само че някои други неща не ми харесват. Сега ще помисля как мога да го направя. Първо да сложим една хубава врата. Като ето тази ми харесва. Опала. Трябва да построя сега една стеничка. Защо не ми дава обаче? Нямам никаква представа. Я да пробвам първо да вдигна стената и тогава да поставя вратата. То не ми позволява по принцип. Чайте малко, то отгоре има такова. Малко не се замислих за това. Бях забравил, че тези неща съществуват. Това е нещо друго. Понеже тази врата е по-тънка от обикновените. Така, супер. Ни трябва нещо по-мъничко, защото самата туалетна е малка. Мислех си взето това. Мивката е малко висока, но ще я оправим. Така малко потече, трябва да го избърша. Ого, направи ли се водата по-реалистична, това ми харесва. Това трябва малко да го вдигнем по-нависоко. Ето така да речем. Опаля. И сега това, което си мислех аз, е да запазя червеното, но да го направя малко по-добре. Да видим нещо дали ще стане. Я да видим така как ще стане. Опа. Добре, харесва ми. И за стената по същия начин.
Я да видим как ще стане работата. За стената обаче малко не ми харесва как става. За пола стои добре, ама за стената... Май по-скоро ще си оставя стената както си беше. Само дето махнахме онези другите неща. И освен това ще добавим един рафт ето тук. Даже защо не цели два? Пак ли са наляво, бе? Пу да му се не види. Няма ли да направят нещо надясно? Това тук ще го взема цялото в бяло, тъй като това черно нещо не ми харесва. Още малко по-нагоре. Ето така. Тук също ще може да се използва за повърхност, върху която да се поставят някакви неща. Тук може да има туалетна хартия и други такива скришни неща. Тук ще бъде за кремове и оу, това дори свети. Много яко. Та-та, ето така ще оставим тази туалетна, която мисля, че стана също доста добре. Трапезарията е малко по-простичка, защото понякога модерните неща са наистина прости и... Това е кухнята, която ми харесва изключително много. Надявам се, хора, този епизод да ви е харесал. Ако е така, искате още на House Flipper, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и към банката, за да мислите всеки ден. И да не забравяйте, че в момента съм нажила Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!